Отбелязваме Световния ден на здравето и Денят на здравния работник. Днес празнуват всички посветили живота си на каузата да опазят здравето на хората. 7 април е обявен за Ден на здравето през 1948 година. На тази дата е основана Световната здравна организация. Заедно с още 179 страни, България е част от Световната здравна организация от самото начало и участва активно в програмите за подобряване на здравните услуги, за премахване на острите заразни заболявания, за опазване на околната среда, в борбата с СПИН и рак и превенцията на смъртността поради тютюнопушене. Денят на здравния работник се чества в страната ни от 1964 година. Тази година Световният ден на здравето е под мотото «Остани вкъщи, спаси живот».